Здравейте и добре дошли в Студио 3, следобедният блок на Канал 3. Аз съм Кристиана Стефанова, до мен е Даниел Михайлов и ние сме с вас до 18 часа. Сряда, 18 юни е днес. Темите, които сме подготвили, защо майки молят за по-добри условия за своите деца и още защо Левски се оказа кръгъл сирак. А началото на Homo sapiens е някъде в райската градина. Ще говорим и за това, има ли опасност от газова криза у нас в България и очаква ли ни по-скъпа есен. Освен това, ще ви дадем и една двойна покана за фестивала на цветовете Холи, който ще се състои в събота на стадион Академик в София. Всъщност, това е празник, чийто корени са в Индия. Там се отбелязва началото на пролета, ние ще отбележим началото на лятото. Слушайте ни внимателно преди новините в 17 часа, ще ви зададем въпрос и първият, който се обади, има шанс да спечели двойна покана. А след 5:30 темата пак става политика. С ваше участие на телефоните при нас и в страницата ни във Фейсбук ще обсъждаме темата трябва ли да се отнеме правото на глас на хората без образование. Така наречения образователен ценз, задължителен ли трябва да стане, заповядайте. Още сега може да пишете какво мислите по този въпрос в страницата ни във Фейсбук. Откривате ни там като Канал 3, изписано на латиница. По всяка една от темите в предаването може да звъните без притеснения на 0889-48-03 и 0889-48-05. Това са телефоните, на които до 18 ние ще търсим различните ви гледни точки по нещата, които ние сме подготвили тук. Освен това, гледните си точки можете да изразите и на живо в ефира на Студио 3. Деси Жаблянова днес е на гости на баща и сина Славейкови. За живота, за проблемите, за политиката, за предстоящите избори, за всичко това, което ви вълнува, можете да отидете на площад Славейков в София и да кажете и за дъжда, който започва да вали в този час. Всъщност, ако има мокра връзка си, към Деси, дава ли при нея? Доста солидно. И така, колеги, надявам се, че се чуваме. Ние се намираме на площад Славейков. Няма значение дали вали или грее слънце. Микрофона на Канал 3 винаги е отворен за всички хора, които искат да коментират ситуацията в България, за живота, за всичко, което ви вълнува. Днес ние сме застанали тук на площад Славейков и ви очакваме, така че не губете време и елате, за да станете част от нашото импровизирано студио навън. Дори малко по малко може и да спре да вали, но до тогава аз ще покрия бащата Петко Славейков, защото той определено няма своята шапка като своя син и дъждът му го вали. Те са един голям пример за нас, като българи, като всичко. И за това, че дори и в слънце, и в дъжд стоят тук и са на пост. Така и ние днес ще бъдем активни. Тук на площад Славейков ще очакваме вас, зрителите на Канал 3, да дойдете и да станете част от Студио 3. С вашите въпроси, теми и коментари. В момента повечето хора са се покрили. Ще ви покажем, че няма кой знае какви наводнения. Все още ситуацията е добра. Ето все пак, тук забелязваме, имаме така образувала се локва и мен вече леко ме опръскаха. Как седат нещата на книжния пазар? Работи ли той в момента? Следващия въпрос, който трябва да видим и да проверим. Разбира се, забелязвате, че книгите тук вече са покрили с колони, защото трябва да... Ако вие сте... Именно и искате да си купите някоя книга, момента сега е подходящ, защото няма много хора. Сега ще опитам да попитам тук една жена. Добър ден, за секунда по чудъра да ви спра. А вие разбирате ли? Как е ситуацията в България? Как ви се отразява? Боже, в телевизията ще се отразява. Дава ни в ефир сега. Боже, ми не изключа. Боже, дават ме по телевизията. Виждате ли какво се случва на площад Славейков? И не, Боже, наистина, реално тук сме и ви очакваме цял ден да се включвате на живо, да коментирате с нас всичко, което ви вълнува, скандалите в парламента, това, което се случва, това, че нищо не се прие относно референдума. Добър ден! Как е по чудъра? Добре ли сте? Да, добре. А как ви се отразява положението в България? Ох, не мога да ви кажа нищо, бързам. Вие бързате. Добър ден! Как е по чудъра? Добре. По-добре от вас. А живота в България как е? Може и по-добре, да. Може ли да е по-добре? Сигурен съм. Е, определено живота в България може да е по-добре. И съм сигурна, че след малко като свалим чадърите, надявам се, вие ще бъдете още
по-сговорливи. И така, очакваме ви тук да коментирате ситуацията и всичко, което ни вълнува. Добър ден! Искам да ви попитам, само че понеже сме в ефир по канал 3, ето аз ще мръдна моя чадър, за да е по-лесничко, ще се шмугна под ваше. Така, при едни избори през есента, какво очаквате за вас? Ще бъде ли по-хубав в живота? Няма. Защо? Същия ще бъде. Вчера не бе прият да има референдум за задължително гласуване, за електронно гласуване. Вашето мнение? За задължителното ми. Не беше прият. Това е една огромна глупост. Защо? Защото не се връзва с правото на избор. Право и задължение не върват ръка за ръка. Електронно гласуване, то всичко бе отхвърлено. Електронното гласуване съм за. Значи то трябва да има. Не може в 21 век да няма електронно гласуване. Плюс това тези, които са в чужбина или по някаква друга причина не могат да гласуват, трябва да имат възможност да го направят. Сега всеки има лаптоп, компютър, устройства мобилни и така нататък. Така че задължително трябва да се въведе електронното гласуване. Благодаря ви за вашето мнение. Но не е задължително. Ето вече, чухте едно мнение, макар и по дъжда. Сега Криси и Дани към вас в студиото, а ние оставаме тук и чакаме всички желаещи да дойдат и да говорят наживо по канал 3. Да си благодарим ти, нашия репортер Десислава Жаблянова. Нещо като съвременен вариант на червената шапчица, ама зеления чадър. Може да намерите. Да, тя беше попис. С чадъра. Може да намерите на площад Славейков, там е до 18. Всичко това, което искате да споделите за политиката в България, за живота, за начина по който го живеем този живот, заповядайте до паметника на Славейков и тя ви чака там и търси всички ваши мнения. До 18. Сега ще ви покажем една снимка, която нашия зрител Петър Страхилов от София ни изпрати. Тя е направена в Борисовата градина в неделя. Както виждате, поредно доказателство, че правилата в нашата страна са създадени, за да бъдат нарушавани. Този автомобил е паркиран вътре в парка, на една от алеите, в близост до стадион Васил Левски. Съзнателно в номер разкрихме частта, която показва цифричките, но пък оставихме буквата В, да се види как варненски автомобил, нищо че не е на гости, не спазва правилата. Всъщност няма значение откъде и кой с какъв автомобил, ама правилата трябва да важат за всички. Трябва да се спазват по някакъв начин. По-скоро май важна е марката, защото в България колкото по-маркова една кола, толкова по-малко спазва правилата. Падат забраните. Да. Сега ще ви разкажем историята на една група майки, които се свързаха с нас и потърсиха помощта ни. От обяд днес ви разказваме за дебнещи, опасни катерушки в столицата. За какво става въпрос? Вижте в репортажа на Снежана Петрова. Намираме се на детска площадка в столичния район Средец. Защо тази пързалка изглежда по този начин и създава реална опасност за живота на децата, които си играят на нея? Кой носи отговорността? Какъв е проблемът с тази детска площадка, на която се намираме? Опасно е за здравето и живота на децата, защото вече имаме няколко случаи на паднали деца. Слава Богу, без сериозни наранявания и проблеми. Но не може да се разчита на това, че всеки път ще се размине, защото някой някъде не се е свършил работата. Първо да обезопаси или да демонтира, ако няма възможност да обезопаси. В тази връзка на 28 май инициирахме среща с районен кмет Вергиния Стоянова. Аз и още една майка от квартала, за да опишем проблема и да помолим за съдействие, защото наистина става въпрос за опасно съоръжение. Съответно не беше споменато, че район Средец разполага с пари за две площадки до края на 2014 година, да направим писмо, да го входираме с прилежаща подписка. Постарахме се, събрахме 162 подписа, направихме внасянето на писмото на 11 юни, заедно с подписката и се оказа, че за този кратък срок от две седмици тези пари вече липсват. И къде изчезнах? Никой не знае. И започнахме да си говорим за цялостен проект за обнова на площада с прилежащата площадка през 2015, неясно кога.
С коя точно от катарушките е най-големият проблем? Става въпрос за пръзалката. Има липсваща дъска, която липсваща дъска хора от квартала периодично заменят с друга дъска. Естествено, те не могат да направят толкова стабилно, това не е тяхна работа, но въпреки това хората се стараят някакси да предпазят децата. Липсваща дъска, подменена с по-малка, клати се, не е закована и съседна разклатена дъска, клатеща се стъпала при изкачване на пръзалката. Случвали ли са се инциденти с деца? Да, няколко. Аз лично знам за две деца от групата на моя син, които са падали с главата надолу. От височината на където се стъпва, падат долу на този асфалт. Освен аз да сложа една ограда и да напиша опасно съоръжение, така че да се вижда добре от всички, никой да не се качва, не се сещам какво мога да направя сама. Все пак, освен пързалката, има ли други проблеми с тази площадка? Ами като цяло площадката, според мен е от миналия век. И морално, и по принцип. Нямаме да е точно кога направим. Вероятно или 2001, 2002 или 2003, някъде там. Съответно, разполага с пясъчник, който от 2 години със сигурност не е подменен. Тук има много животни, улични котки, кучета, гълъби. Люлките са доста опасни, защото са изключително тежки. Те са наистина стабилни, сериозни от метал, рамка от метал и дебело дърво. Но лично съм виждала дете как му се пуква устната при много лек удар с така люлка. И стоящата точно срещу пързалката, интересна катерушка, която също мисля, че не е от най-безопасните съоръжения за игра на деца. Ще успеете ли вие, майките, които сте се събрали да подкрепите тази инициатива, да преборите администрацията? Мисля, че да. Живея в една от сградите, които са точно срещу въпросната детска площадка. И лично съм потърпевша от нейното лошо състояние, защото моето дете щеше почти да падне през липсващите дъски на самата пързалка. И буквално във въздуха успях да я хвана. Така че можете да си представите стреса и цялото усещане, което може човек да преживее в такъв момент. И не е нещо, което искам да се случва втори път. Нито на мен, нито на някой друг, защото не смятам, че е необходимо да се стигне до някакъв сериозен инцидент, не дай Боже, за да бъдат взети някакви мерки, които предполагам тогава вече ще се вземат много бързо. Тук виждаме, че има някакви съоръжения, които явно не са част от първоначалния замисъл на пързалката. Няма, да, не са част от първоначалния замисъл, защото децата, като се съберат 5 или 6 или 2 или 3, винаги застават там, където е най-малко обезопасено. И затова хората са се принудили тук, близко живущите, да направят едно такова допълнително нещо, което, с което да се сине, че някой няма да падне от... Това е метър и примерно 50, да кажем, най-малко разстояние. А какви са изискванията всъщност за безопасност на детските площадки? Знам, че трябва да има задължително гумирана настилка, която да предотвратява нараняване при падане. Такива високи съоръжения, според мен, трябва да задължително да е упоменато, че тази пързалка е за деца от определена до определена възраст. И ако има деца под тази възраст, те трябва задължително да са с придружител. Както пише във всички подменени и оправени вече площадки детски в съседния район Слатина. Има и доколкото знам, срок пред България всички детски площадки да бъдат подменени съобразно изискванията за безопасност. Преди време е бил до края на 2013, впоследствие се е удължил с още няколко години. Последно чух, че е до края на 2016 година. Всички площадки в България да бъдат съобразно изискванията на Европейския съюз за безопасност. И тази година предварителните кандидат-студентски изпити родиха куп бисери. За езиковата култура на младите хора ще говорим след минути с професор Искра Баева, която е при нас. Здравейте, добре дошли. Здравейте, добре дошли. Имаше бисери от типа на Левския, роден и е израсъл без майка и без баща. Ивайло е бил един обикновен скотовът и Вапцаров е убил баща си с мотика.
Да, аз мога да добавя от нашите, от историческите бисери. Там имаше такива, например, че Лески е най-добрият медиатор, което говори, че децата са живеят в днешно време, не в миналото, или че сме получавали чуждестранни помощи, или че с слизането на Козлодуйския бряг Ботев е бил застрелян и затова въстание не е избухнало, но цяла Европа разбрала, че българите трябва да бъдат освободени и други подобни. Това не е толкова смешно, то просто показва неграмотност. Аз се надявам, че хората, които до такава степен не познават историята и литературата, не би трябвало да станат студенти. Ама не съм много сигурна. Защото не знам дали знаете, тази година специално местата за студенти са повече, отколкото са кандидатите за следване. Да, това беше една тенденция, която се заформи преди около година-две. Между другото, ние попитахме столичани какво знаят за Левски и Ботев. Вижте отговорите, които събра репортера ни Десислава Пейчева. Кажете, за Левски или Ботев, някой известен български писател, революционер, какво си мислите, като чуете за тези имена? Какво смислим, като чуем тези имена? Да, с какво ги свързвате? Някакъв общоизвестен факт? Какво ви е известно за тях? Главно, че те са революционери на България, големи личности в нашата история. Имат, постигнали са много за своя така не много дълъг живот. За Левски, например, някакъв факт, който ти знаеш. С какво го свързваш? За Левски го свързвам главно с неговите... С много неща го свързвам, главно Левски, голям революционер, постигнал е много. Той по принцип, когато започнал своето революционно дело, той е бил сам, но е събрал много хора с себе си и така. Тия имена ми говорят, че са освободили България от турско робство. Някакъв факт за Васил Левски, например? Какъв факт? Какво знаеш за него? Като чуеш за Левски, за какво си мислиш? Като чуя за него, се досещам за отбора Левски, който е създаден заради самия Левски. Той следва примера на Георги Сава Раковски и се опитва да бъде герой като него. Български много добър революционер. Сплетерявал се с много хора и искал да опита да помогне на България и така да ни освободи. Ако в момента не беше той, ние нямаше да бъдем тук. И нямаше да има българска държава въобще. Той е революционер. Да. Той направи тайни комитети. И... Какво има в тези тайни комитети? Те за какво са? За да спасат България от турско робство. Знам, че той е спасил България, когато е била под турско робство. И турците са го хванали, защото един път той се е заплел, не си е завързал обувките и се е заплел в една ограда и не е могъл да избяга. Тогава турците са го хванали и са казали, че ще го обесят. Там, нали, че на 18 февруари са го обесили и такива. Защо са го обесили, знаеш ли? Защото не помня кой го е предал, че се е опитвал да спасява България там, нали? А Ботев? Ботев и той е такъв възрожденец. Като си чува за Левски, си мисля, че Левски е освободил България почти от турците и също така някой го е предал и той е прескочил градата, обаче се е спънал, не се е спънал, ами връзката му се закачила и е паднал и оттам са го заловили турците и са го обесили на смърт. За Ботев знам, че е български революционер, ама... че още също той... има кораб, който се казва Радецки. Не знам. За Ботев, примерно, какво знаете? Знаем, че също е бил революционер, че се е познавал с Левски. И това е най-важното. За Ботев знам, че е починал когато при априлското въстание. След априлското въстание
Искал да помогне на България и той, освен че е борец за свобода, и е много добър писател. Убили са го в челото с куршум в челото. Ми Ботев е писател и революционер. Умира на Стара планина. Левски е роден 837, умира 73-та. Залавят го, бесват го. Нещо друго. Аз имам още няколко любими неща. Някои хора са произлезли от Адам и Ева, други от маймуните, твърдят бъдещите вишисти у нас. Дебелянов се е реализирал като поет и то след смъртта си. Въпцаров, да, това го споменах. Има доста приятни бисери. Казахме, че някои кандидат-студенти не заслужават да станат успели кандидат-студенти, защото те първи курс са все още успели кандидат-студенти, не са истински студенти. Уви, обаче образователната ни система май е на по-ниско ниво, отколкото ни се иска. Ами тя постепенно достигна до това по-ниско равнище, тъй като в началото на прехода и в предишния период беше на много по-добро равнище. Ако бяха направили анкета с хора от по-възрастното поколение, ама нямам предвид 20-30 годишните, които за съжаление са също плод на тази образователна система през последния четвърт век, а по-възрастното щяха знанията им да бъдат много по-добри. Направи ми впечатление обаче първо, че момичетата като че ли знаят повече от момчетата, може би защото са по-съвестни при ученето, и второ, че Ботев почти не се явява като поет. Все пак това е най-ярката му характеристика. Изглежда... Е писател. Да, имаше едно за писател, но не и поет. Изглежда познанията, които показаха младите българи, са свързани с обучението по история, не по литература. Това е моя извод. Разбира се, за това, че се споменават футболни тимове, това не е изненада. Това е големия спор. Трябва ли на такива личности да се кръщават футболни отбори и феновете да ги скандират по различен начин. От друга страна, пък така ги правят популярни, защото за Ботев не се сетиха, че има отбор Ботев. Може би, защото от Пловдив. Какво трябва да се промени според вас в българската образователна система? Като че ли повече зубрят българските деца? Това си говорихме с Криси преди да дойдете в студиото, че повече май наистина като задължение го усещат това да ходят на училище, да пишат... Толкова креативността. Включително, според мен, на кандидат-студентските изпити се раждат подобни бисери, тъй като те се стараят да научат чужди думи, които не разбират. Ами не, знаете ли, малко са по-сложни нещата. Първо, не съм сигурна, че съвременните ученици много зубрят. Мисля, че много не обръщат внимание на ученето, защото образованието и въобще знанието, интелектуалните ценности силно паднаха в ценностната система на българското общество. На преден план излиза другите, успеха, парите, такива неща, популярността, медийната популярност също. Така че не би трябвало да ги обвиняваме тях. Проблема е по-скоро в обществото. И второ, да, разбира се, тук има бисери, те винаги са смешни, но трябва да ви кажа, тъй като... Извинете, преглеждам кандидат-студентски работи от много години, че редом с тези слаби работи има и отлични. Има и много сериозни кандидат-студенти, които стават... Слава Богу, че ги има. Има ги. Дори между студентите разликите са много големи. Има действително студенти, които преди 20-30 години не биха могли да бъдат студенти, тъй като знанията им не позволяват това, но има и много добри, много по-добри от най-добрите преди това. Просто обществото се разслои като че ли и в това отношение в познанието. Какво би трябвало да се промени според мен? Много важно е, не толкова креативността, защото креативността има своето място, примерно в обучението по литература или в други такива креативни занимания, докато в историята все пак ние боравим с факти. Имаше и добри познания исторически, включително датата на раждане и датата смъртта на Ботев. Те вярно, че са лесни, защото 37 и 73-та, като се обърнат и се получават. Важното е фактите да не бъдат основното, а фактите да бъдат изпълвани с душа. А това е ролята на учителя. Струва ми се, че проблема е до голяма степен в учителите, защото те също така бяха силно мотивирани в годините на прехода, както като заплащане, така и като престиж на тяхната професия. Има голям проблем с дисциплината в българското училище. Мисля, че започна да се излекува нашето училище. Даниел Вълчев на времето беше
първия министър на образованието, който се върна към дисциплината, защото ако няма дисциплина в клас, никакво познание не е. Значи, дисциплината е предварително условие за придобиване на послание. Ако учителите усещат преподаването като свое призвание, то нещата биха били много по-различни. Аз съм разговаряла с много студенти и съм ги питала за знанията, които са получали в училището, и то всичко зависи от учителя. Когато са имали добри учители по история, тъй като с история се занимавам, и интереса им е много силен и събуден. А други са казвали: Боже, докато не дойдохме тук, не разбрахме, че историята била интересна, беше толкова скучно и толкова ужасно тези факти, години, имена. Така че всичко зависи от крайна сметка от човека. Според вас е индивидуално и зависи от учителя, а не толкова като промяна на подхода на българската образователна система и на начина, по който се представят тези факти на децата. Защото, знаем, виждали сме по филми, в другите държави ги карат да вкарват историята в театъра, правят някакви неща, които правят историята много по-интересен предмет, отколкото тук в България. Знаете ли, това е проблем, който е свързан с учебниците, предполагам. Само че учебниците, проблема с учебниците е, че не толкова, че са лоши, те са различни, тъй като има различни учебници. Вярно, и в тях има някои фрази, които напомнят на бисери, но проблема е, че учебниците играят много малка роля в образователния процес. И от страна на учениците, и от страна на учителите. Затова пак казвам, че почти всичко зависи от учителите. Разбира се, семейството, мотивацията на децата е много важна, тъй като ако децата искат да продължат образованието, ако разбират, че образованието е най-прекият път за успех в живота, а не толкова да изглежда добре и козметиката и това, защото има и такъв път към успех в живота, всичко това се определя от ценностната система на българското общество, а тя като че ли оставя на заден план познанията като път за успех. Откровено ще кажа, че професия като моята преподавателска, занимаващите се с наука, са силно подценени, което има своята логика, разбира се, в българското общество. Но в някои смисъл подценени? Ами подценени като уважение в обществото, не толкова като заплащане, макар че в Академията на науките, това значи чистите учени, имат много мизерни заплати, там нещата изглеждат много зле, което означава обществена оценка за труда им. Ако няма такава обществена оценка и ако няма обществено признание за труда им, естествено, че в тези сфери ще отиват или само хора, които наистина са посветени на професията, правят го с голямото желание да постигнат нещо, да направят нещо за обществото, защото нашата работа не е само за нас, тя е за обществото, или с хора, които нямат друга възможност. По-способните ще потърсят по-доходни професии. Понеже си говорим за образованието и за обществото, какво мислите по повод темата на шумяла в последните дни и месеци за образователния ценз при гласуването? Ще реши ли това проблемите? Не, аз съм категорично против, защото не бива да смесваме демокрацията с образованието. Демокрацията е право на всеки гражданин да участва в определенето на политиката и би било дискриминация да определяме, че едни граждани са по-ценни и те имат право да гласуват, а други имат по-малка стойност и нямат право да гласуват. Разбира се, че неграмотността е недопустима в едно съвременно общество, но бих казала, че проблемите с нарастващата неграмотност, особено сред някои групи от населението, е проблем на държавата, не е на тези групи. Защото от държавата зависи те да бъдат грамотни. Това е недопустимо да бъдат неграмотни, но също така недопустимо е да се налага дискриминация за участие в изборния процес. Знам всички мотиви, че ако по-образовани, по-качествено ще бъде управлението, но още Платон е казал, че управлението от страна на философите не е най-доброто управление за една държава. Прекрасна финал на нашия разговор. Благодарим ви много, че бяхте при нас. Благодаря аз. Ние отново. Доктор Искра Баева, историк от Софийския университет, за бисерите от последната кандидат студентска кампания. И да, отново към Деси Жаблянова. Вали силен дъжд, доколкото разбираме. Деси, дали ни чуваш? И така, уважаеми зрители на канал 3, Крис и Дани, включваме се отново от площад Славейков. Времето е дъждовно, но пък наживо по канал 3, какво по-хубаво това, да разговаряме с хората, с проблемите им с живота. А аз виждам сега тук едни чужденци и много искам да разбера какво правят тук. Hello, please come here.
I have umbrella. Yeah. Okay, two umbrella, no problem. С два чадъра ще говорим заедно. What's your name? My name is Ali. Казва се Ali. Yeah. Where you come from? Откъде идвате? I'm coming from Pakistan. Човека идва от Пакистан. Why we decide to come here in Bulgaria? Как решихте да дойдете тук в България? Basically, we have a little work in Burgas. We have a client here. So the main thing is just visit to them. And the second thing, we bring our family with it. That we just hear that, you know, Bulgaria is a very good country, very cultural, really, you know, all monuments or something like that. So that's why we decide to come with the family and visit there. Човека каза, че първо е дошъл тук по малко работа в Бургас и освен това със семейството. Please come here. Сега ще видите и дечицата, те са малко срамежливи и са дошли заедно със семейството си тук и харесват нашата държава. What do you think about politic in your country? Какво мислите за политиката във вашата страна? Because here in Bulgaria all people want to know what happens in the politics here in Bulgaria. Защото хората в България се интересуват много от политика. Basically I'm so sorry because I don't hear about the you know any politics of Bulgaria. But in your country in politics? Yes, in my country, you know, there is a two faces. Some people are good, some like bad. You know, the politics. Okay. Yeah. Е, както каза, политици в България не ги познават, но пък са сигурни, че в тяхната страна имат както добри, така и лоши. Do you speak English? Де си в много интересна поза. Нашия екип продължава да ви чака на площад Славейков. Търси мнението ви за живота, за политиката, за парите, за всичко това, което искате да споделите на живо в ефира на канал 3 до 18, тук като част от студио 3. Деси Жиблянова на площад Славейков, столицата. Ако не ви е страх от дъжда, отивайте при Деси, за да кажете всичко това, което ви вълнува. А ние продължаваме с рубриката ни «Свободен прием» и днес ще говорим за нелечимата слепота и намаленото зрение. При нас е доктор Калина Рачева, офталмолог. Здравейте и добре дошли. Избрахме... Много сложен термин да. Има тук. Темата за макулната дегенерация. Правилно ли го казваме? Правилно го казваме. Обяснете ни какво е. Първо какво с човешки думи трябва да знаят нашите зрители за това заболяване. Дегенерацията на макулата е заболяване, свързано с възрастта. Казва се дегенерация на макулата, свързана с възрастта и се характеризира с увреждане на централната част на ретината. Ако може да покажем една снимка на нормално точно дъно, ще ви обясня кое е макулата. Това е централната част на ретината, тази част, с която ние виждаме най-малките неща, четем, пишем. Виждаме лица и предмети в подробности. Големия жълт кръг, това е зрителния нерв, който е в ляво, а в дясно мъничката червена точица, това всъщност е фовеолата и областта на макулата. С тази само част от ретината ние извършваме най-прецизното зрение. При дегенерация на макулата страда именно тази зона от ретината. Тази средната част? Да, тя в момента е в център. А как виждате? Вие сте подготвили няколко различни снимки да. И ще покажем на нашите зрители как изглеждат. Дъно, точно да, така. Да, точно. При различни проблеми тръгна да питаш нещо как изглеждат. Как виждат хората, които имат такова заболяване? Да, за това съм подготвила още една снимка. Те губят централната част от зрителното си поле. Пациента не вижда точно в центъра. Гледайки едно лице, той не го вижда. За да го види, трябва да погледне малко по-встрани. И периферията обаче е запазена. Ето така вижда пациент. Ако иска да види лицето на детето, трябва да погледне към футболната топка или гората в страни, за да може да види лицето. Уврежда се централното зрение. Периферното остава запазено и общо взето това е хубавото, ако може да кажем, че има нещо хубаво в дадена болест, че заболяването не отнема абсолютно и напълно зрението на окото. Нелечима слепота, така сме изписали и ние като определение. Наистина ли няма никакъв начин да се справим с това заболяване? Пълно дефинитивно излекуване на заболяването няма. Има поддържаща терапия, която да забави развитието на процеса, но в момента поне в медицината не е установено лечение, което напълно, дефинитивно и до край да излекува заболяването. Но има начини за лечение. Това вече се определя от
степента на заболяването, от вида на заболяването най-вече, защото то съществува под различни форми. А кои хора са най-засегнати? Факторът възраст? Да, фактора възраст, това е първия рисков фактор. Заболяват обикновено хора над 60-70 годишна възраст. Има пациенти, които имат в рода си това заболяване. Те също са по-податливи. Пред тях е по-възможно да се развие заболяването. Пациенти, които са изложени повече на факторите на външната среда и ултравиолетовата светлина. Това е друг много важен фактор. Пушачите също два пъти по-често страдат. Женския пол също се счита, че е рисков фактор. Заболявания, придружаващи високо кръвно, повишен холестерол, захарен диабет също допринасят за появата и развитието на заболяването. Има ли различни видове на това заболяване? Да, най-общо разделяме дегенерацията на макулата на две основни групи форми, суха и влажна форма. По-рядката форма е влажната форма. Тя е около 15-20% от случаите на дегенерация на макулата. Виждате в момента картинка на очното дъно, която показва как изглежда то при точно тази влажна форма на дегенерация на макулата. Тя е тази, която се развива по-бързо и се характеризира с развитието на кръвоносни съдове, патологични кръвоносни съдове в ретината и дори в момента на схемата се вижда един кръвоизлив, който е под макулата. С тези изменения, които настъпват, се разместват структурите, нормалните структури на ретината и клетките, вследствие на което се нарушава зрението и то може да достигне до стопки. При другата форма... А защо, само да ви прекъсна, да? Защо се нарича влажна? Защото има излив от кръвоносните съдове, които са патологични и разрастват. Това означава ли, че има сълзене на окото? Не. Всичко, което описваме и показваме е в очното дъно. Проявата на дегенерацията на макулата е намаление на зрението. Няма болка, няма сълзене, няма секрети, няма външни прояви на заболяването. Едно външно здраво око може абсолютно да не вижда, защото промените са в очното дъно, в ретината. И за втория вид тръгнахте да ни казвате. Да, втория вид е сухата форма на дегенерация на макулата. Тя е по-честата. За нея също имаме схема, която може да покажем. При нея се развива в късните стадии, тъй наречената географска атрофия. Виждате и самата картинка. Тук е много по-различна. Няма кръвоносни съдове, няма кръвоизливи. Характеризира се с натрупване на абнормен материал вследствие на нарушен метаболизъм в центъра и полека-лека се развиват зони на атрофия, които порастват и това води до намаление на зрението. Тази форма се характеризира с по-бавно развитие и е всъщност по-честата форма, около 80-85% е тя. Чака ни зрител с въпрос на телефона. Здравейте! На другия абонат. Ало! Казва се зрителя. Профилактика, диети, режим, нещо, което хората казах, могат значи да правят. Казах, че няма лечение, но пък... Лечение да има, няма пълно излекуване. Няма пълно излекуване, да, по-скоро. Да. Диета, да. Значи, доколкото нарушение метаболизъм в организма, нарушение липиден статус, високото кръвно, диабета имат отношение към прогресията на заболяването. Ако тези заболявания са в границите на нормата, стойностите на кръвната захар, холестерола, триглицеридите се поддържат в нормални стойности. Това способства за забавяне на развитието на заболяването. В диетата на такива пациенти трябва да присъстват пресни плодове и зеленчуци като антиоксиданти, за да може също да се спира това напредване. Друг част от техния режим е предпазването от ултравиолетовата светлина, с слънчеви очила, с истинска ултравиолетова защита, с шапки. Също така те не бива да претоварват зрението. Всичко, което може да се чуе, по-добре да се чуе, отколкото да се види. Тоест, покой, ако мога така да кажа. Има и специални очила за компютър, които, да речем, предпазват по някакъв начин на очите? Те са с друго покритие, антирефлексно за отблясъците, а ултравиолета говорим за фотосоларните стъкла, тези, които носим навън. Слънчеви очила, потъмняващи, които са с ултравиолетова защита.
Не, понеже казахте, че е по-добре да чуем това, което не е нужно да видим. Да си затворим очите, имам предвид. Да затворим очите, да не гледам. Споменахте цигарите, да, че са един основен враг. При евентуално развитие на това заболяване, спирането на цигарите по някакъв начин забавя ли това развитие? Точни данни от проучвания, в какви проценти, не мога да кажа, но се счита, че цигарите са една от основните причини за развитието на това заболяване. Така че ние съветваме нашите пациенти, освен всичко друго, ако са пушачи, и да намалят, ако може, и да спрат цигарите. Двама души чакат с въпроси. Здравейте! Добър ден! Добър ден! Искам да попитам за кокоша слепота. Има ли лечение или няма? Добре, благодарим ви. Да чуем и следващия зрител и доктор Рачева ще отговори. Другия телефон на това предаване по... Ало, здравейте! По студио 3 има изписан телефон, но аз искам да говоря по домашния другия телефон. Пък няма изписан, има само GSM. Вие говорите с студио 3, задавайте въпрос. Сте стационарен телефон, но нямаме, за съжаление. Ако имате въпрос към доктор Рачева, ви слушаме. Няма. Добре. Кокоша слепота. Кокошата слепота. Кокошата слепота няма много общо с дегенерацията на макулата. Това е тъй наречения пигментен ретинит, кокошата слепота, която се открива в по-ранна възраст, засяга двете очи, има други характеристики на очното дъно. Засягат се и периферията, и зрителния нерв, и съдовете на кръвонос на очното дъно. И тя се характеризира точно с обратното на дегенерацията на макулата. В крайните стадии е нареченото тръбовидно зрение. Лечение за пигментния ретинит дефинитивно също няма. Тук има и генетична предразположеност при пациентите с пигментен ретинит или кокоша слепота. Така че двете заболявания са абсолютно различни. Някакви капки, нещо могат ли да предприемат капки като лечение? Капки за дегенерация на макулата ли имате? И за двете, и за кокошата слепота. Не, няма. Не, за сега дегенерацията на макулата, тъй като това е темата, ще кажа за нея, се лекува с таблетки, обикновено при сухата форма, и напоследък от 7-8 години едно ново лечение с вътреочни инжекции, които да потискат тези кръвоносни съдове при влажната форма на дегенерация на макулата. Това е лечението. Не капки, не мехлеми. Едното е профилактика. Очилата, нали, диетата, режима, а лечението е с или вътреочни инжекции, или таблетки. Най-общо, най-широко разпространено. Още двама зрители чакат. Здравейте. Здравейте. Добър ден. Добър ден. Бих искала да попитам как може, с какво изследване може да се установи колко е напреднала дегенерацията на макулата. Добре. И по-точно разбрах, че има нов метод на изследване чрез очна кохерентна томография. Какво представлява това изследване? Вредно ли е? И въобще какъв е принципът на това изследване? Добре. Този апарат. Благодарим ви за въпроса. Следващият. Здравейте. Ало. Заповядайте. Ало. Слушаме ви, да. Ало. Да, слушаме ви. Слушате ви, да. Към вашето на гостен кът. На 68 години ми се наложи, предложи да направя операция на двете очи за перде. Слушате ли ме? Да, само по-бързичко, защото имаме точно 2 минути. Перде. Но се оказа, че на дясното око първо трябвало да се приложи лечение за макулата с така приложената газ лечение. Приложих газ лечението. След газ лечението трябваше да направя вече последователно и операциите на пердетата. Но не съм доволен от тази газ лечение. Напротив, газ лечение. Може ли да ни обясните по-скоро какво е това лечение, тъй като или връзката не е добра? Не знам, във ваша клиника, която няма да я посоча, ми предложиха с газ, която ми приложиха газ с натискане за отлепване там на макула
и така нататък. Добре, въпросът е от тук нататък как да действате. Напротив, усложни са с това лечение на това дясно око. Разбрахме. Добре, понеже наистина много малко време, ме бърз отговори на двата въпроса. За първия въпрос, диагностичните методи за дегенерация на макулата са флуоресциновата ангиография или тъй наречената цветна снимка на окото, с която слагаме контрастно вещество в вената на пациента и правим снимки на очното дъно. Показва се тази мембрана, за която казвам, при влажната форма и всъщност този метод ни дава какъв е вида на формата на дегенерацията, за да знаем как да я лекуваме. Това е едното. Второто изследване, за което госпожата спомена, оптична кохерентна томография, осити или ние още му казваме скенер на ретината. Това няма нищо общо с скенера обичайния и е абсолютно безвредно, безконтактно, неинвазивно изследване, при което пациента просто гледа едни светлинни точки и резултата, който се получава, е структурата на ретината в нейната дълбочина схематично. Също дава има ли, няма ли тази мембрана и как изглежда ретината в дълбочина. Изследванията са задължителни не само за поставяне на диагноза, а и за проследяване на провежданото лечение. Втория въпрос, който зрителя постави, аз не знам за каква операция говори той, нали, конкретно, досещам се за едно-две неща. Хубаво е да мине на един преглед, за да видим за какво става дума и да му обясним защо. Често пъти, ако се направи операция на катаракта, на перде, както той казва, ако има някакво увреждане в ретината, това води обикновено до непълно възстановяване на зрението след операцията на катарактата. Добре. Така че, благодарим, че бяхте при нас. Дано да сме отговорили на всички въпроси, които бяха поставени и да са доволни нашите зрители. Ние преди новините в 5 обещахме да дадем една награда, нещо, което предстои в събота на 21-ви. На 21-ви ще се проведе фестивала Холи, за който ви говорим от може би 2 седмици насам. Имаш ли въпрос готов? Аз имам готов въпрос, ти кажи за фестивала. Фестивала? Да, първо да задам въпроса, да, пък да имате време да имат за размисъл. Да имат време да смислят хората. Нашия екип днес ви чака на живо на една точка в столицата, там е Деси Жеблянова. Въпросът, който ви задаваме, е коя е тази точка? Баща и син емблематични за това място в столицата. Една минута време за разговор. Преди това да видим какво представлява събитието Холи, за да може би да бъдете по-мотивирани за него. Е така, в събота обещавам да те замервам. Заради всичко, което ти причинявам, да. Пир. Имате една минута, бързичко, къде е Деси Жеблянова днес и очаква вашите въпроси? Една минута на 0889-48-03 и 0889-48-05. Баща и син емблематични на място в столицата. Там е книжния пазар, не можем да ви помогнем повече. Заповядайте, двойната покана за фестивала Холи, който ще се проведе в събота в столицата, ви чака тук. В момента на това място, пък и не само там, в цяла София вали дъжд, но пък вие имате възможност още час да намерите нашия екип и да споделите всичко това, което мислите, което искате да кажете на цяла България за живота в страната ни, за политиката, за парите и изобщо нещата, които са ценни за всеки един от нас. 20 секунди. Къде е Деси Жеблянова? Ето това е въпросът днес в играта. Видяхме я преди малко. На кой емблематичен софийски площад? Здравейте! Площад Славейков. Как се казвате вие? Казвам се Иван Койчев. Откъде сте? София, Люлин. Добре. Останете на линия, колегите ще ви обяснят откъде да си вземете поканите. Всъщност, да кажем за всички останали, които са си спечелили, че на първия етаж на мястото, където се намира канал 3, можете да дойдете и да си вземете поканите. Подробности къде точно се намираме, може да намерите в сайта ни на канал 3.bg. Студио 3 продължава и след новините в 5.